Здравейте! Днес ще играем за тази сам. Моята игра е GTA San Andreas Karma с приятелят ми Влади. Аз съм тука. Това е Данзи, админ, който съм му в ганга. Влади, сега първо да си покажем къщите. Къде сте, бе? Моята е много малка. Тръгна. Голто, къде си? Била къща при мен. Къща при мен. Аре ли? Ето, този бе. Много се гоя. Чай малко. Към моята къща не знам къде. Аз се телепортирам до тебе. Чакай, майко. Може да е. Както виждате, скинът ми е на китаец и това е китайски квартал. Чакай, а? Къде си? Аз съм ДВП. Това ти виждате. И Те. за 700 хиляди купих, това е последния материал с 10 хиляди. Хаос меню, да видим колко парички са. Да видим личната сума. 15 милиона 731 хиляди 618. Да, тръгваме към твоята къща, Глауди. Много е малка. Отиди в твоята, аз ще те репортам. Да е. Къде е твоята? Не, че е така. Продал си като моята къща, ти усиди. Купиш тък на гроб. Искам съм до гроб, бе. Ако искаш да ти дам моята. От кога е Не, купил? благодаря. Мерседеса ми више. От кога е купил? Къщата. Тя си беше за продан. За продан? В гроб да има къща за продан. Аре, къща. Чакай. Малко да постреляме. Вземи си минигън. Добре. Кой ган си те? Какво? Да, така. В гроб. Айде. Чай малко. Ай. Чакай да направя. Ще стрелям? Вземи си минигън. Взех се. Виж на номерата пред на колата пише ЖВТ. Почти като ти. Спри. Аре, бе. Карай. Не. Ще убием много. Чакайте малко. Окей? Едно също прилай. Не. И прилай хънтър. Едно. Не. Музика ли ще пускаш? Няма никаква музика. Има. Купе. Има админ, а няма музика. Викой има ли? Сигурно админа няма лева. Има два викой. Какво е това да бъде какво виждам? Може да влеземе. Аре, ела.
Кого да стреляме? Да знам. Ще ме обадят над мен. Аз знам кого. Жон. Аха. После затвора. Жакито. Чакай, да се готов. Да. Ти си ти. Къде е? Ето долу. Бърчет. Ало. Не виждаш ли обърнал колата? Честно. Къде е? Как ли Той е? е с хакер. Ей, то се крази. Виж ли къща за прода? Ей, ти лут ли си? Ей го е, виж го е. Запалих му колата. Бе, смъртен е. Ей, он е. Аре, умира. Ей, с хаки. Двамата са с халкови. Чакай да напиша, че има свободна къща. Стреляйте! Стреляйте! Ако си... Пусни си года. Аз си пуснах. Както виждате, ние сме хакерчета с приятеля ми. 461 се продава. Да, кажи да е 1 милион. За 1 милион. Свободно. И за двамата. Цена 355 000. Какво стреляте се? Какво? Жеще, то стреляе. Чакай да си сейфна. А тук е. Не го пускай. Ай, че мога да целя. Дай назад. О! Оле. Я тут с... Да. Къде бе? А. Направи са года. Ага. Я да отидем. Няма страшно. Има ауто. Да отидем. Опа. Да правиш, че? Да. Той пък казва. Афък е. При геймера. Ето е афък. Тя ще го бием. Ай, мъртъв е. Ето се е афъка. О! Скочих от колата. Какво стана? Качвай. А, стрелят те се. Аре, качвай. Чай да се оплашат. Ай, плашиха се.